Здравейте хора, аз съм Донкиса. Днес ще снимам клип на Няма да снимам клип на Майнкрафт. Ще снимам клипче на UFC, но ето на тази игра, която не искам да я преместя. Ето тази, която тук ще сложих. Но нали няма проблем, че съм се развил съвсем малко. 6-то ниво. Нищо, но пак ще е интересно. Ще се прехвърля към играта и ще ви дам. Та така хора, отидох към играта. Та така хора, извинявайте нещо. Исках да си поговоря малко сам за 15-20 минутки. Айде да отида 15-20 минутки, още не ми е заради Ви се. Ама спокойно от лицето. Поне така мисля. Виждам. Не ти се вижда. Това между другото една моя приятелка в VBG. Ти ще се VBG. Не, казвам Александра. Тя ще е Александра, защото, нали знаете, Александра БГ. Хайде да искам да цъкна тъпото копче. И най-сетне. Да. Спокойно, Александра, може да говориш. Може да говориш. Колко пъти го цъкаме, не ми зарежда. Някой да заложи на лайк или на лайк, че ще заложи. И така хора, докато Донкиса такова чака да му се зареди, ще изключим клипа. Няма. Всъщност да, тя е права. Така хорнахме и нещо ми се бъгна играта. За това ще снимам клипче на Dubstep Bats 20. Но след това клипче, след тази игра, може да поиграя малко на Майнкрафт и с Майнкрафт да свършвам клип. Не искай. Гледайте сега. Не исках Merry Christmas. Ама... Не искам си едно друго, където е изненада. Между другото, да ви кажа, между другото казах, в края на клипа, да не забравя, напишете в коментарите какво интро да имам, с коя песен и какво клипче. И да чвам!
хора, ами сега смятам да направя едно клипче на Майнкрафт и да свършвам и да качвам той клипче по дяволите. Да. Да. Айде, гледаме. Добре. Както винаги правим нов сервер. Не, мами ме. Креатора. Защото той се е развил на сервери, защото и затова правим нов сервер. За да видите как може да се развиете на Майнкрафт. и ми спална на газа на географията. Не, там има животни и дървета. Ще живее овци. 3 овци! Точно като за мен. Аз падна в пещера. Не. Сега как да излезна от... Копай. Ако изкопая някакво купче, независимо какво виж. Гледай сега. Всичко пада. Нема да паднете отдолу и да падне става се по-долу. Долни. Хора, ами не знам как ще излезна. Ще използвам малко купчета от пясък. Айде. Дам. Аз съм умен. Тихо, че снимам клип. Това в момента сега дойде гъбката БГ, пич. Айде де, какво толкова ми се бъгна? Дарила елца! Много са. Между другото, напишете в коментарите който събира стиките от Lidl. От Lidl. Заслужива си. Ама не, напротив заслужаваш. Шома за ски. Се заслужава. Виждам я. Гъбката БГ също може да говори, да я подсетя. Защото ще прави липчета с мен, ура. Да влезе ли при теб? От кой ще фащаме? Ай към нас. И върка се за телефон. Имам си телефон. Не, гати го. Мощтай, бързо. От кой Ще не направя някой сервер. ти фащаме, уе? Че ми се играе на нещичко. Ама ако трябва да ям шибано прасе. Трябва да ям. И няма пъп. Не шо като ги гледа. Бъгна. Найс. Нищо не ти даде. Седна. Дони, разбрах какво друго може да се... Кратичко, ала да Дони, ти нали- спапкам. Нали знаеш уния зеленцата, къде са в недъра? На компютрите? Да. Уния едни розови? Да. И тук могат да се съдат. Знам как. И къде? Е така, с такова. С такъв пясък, виж, с такъв. Така ли? Да, много лесно. Искаш ли да сега ще посъда? Не мога, аз съм гладна. Ходаш? Пържолка. Изпечена ли? Не. Не изпечена ли или вече не могат да седат? Да. Така ли? Аз не го знаех. Ти? Роза! Бегай, бе! Рози. Бегай, бе! Стига, махай се от тук! Тук овцо! Не ми викай овца. Не на тебе! Тук имаше някаква уста. Ще ми влезе в градината. Хора, ще събера това дърво и смятам да спирам клипа. Отново ви посещам, напишете в коментарите какво интро да имам с какво клипче. Хора, това е дядо, който пуши. В момента гледам дядо, който пуши. Ами да, те съществуват. Ама това е смешно. И дядо ми пуши, ама... Дедо ти. Да. Мяка Я виж, Дони. Донкис. Извинявай, се ти бъркам името си, мой приятел. Който да не си... От класони. Да не ти е гадже. Да, бе.
Он е най-бързо по писане. Не, най-бързо Друго не. писане. Между другото, аз съм в... Който... Дони, ти кога си била? Донкис! Извинявай. Донкис, ти кога си била даскал? А те видях. Некъде към... Я преди малко. Но ти си бягал в 4. Ние си бягам в 4:30. Извинявай. Тихо! Много ми спешно това. Извинете. И познай къде си заеба телефона. Къде си? Без да искам. Без да искам, сега аз го пипнах за мене си. Дони. И не съм. Не съм Дони! Докато ми кажеш името правилно. Донкиса, дай ми ги. Не съм Донкиса. Донкиса, дай ми. Не съм Донкиса. Донкиса, дай ми ги. Донкис! Донкиса, дай ми ги. Донкис! Донкис. Защото ти дам Телефон. телефон. Малти. Да, телефон. Папания телефон. Добре, че падна по каловче. И без това ти е с стъклен протектор. Мале, чак мен ме заболя, като го ударих. Така хора, смятам да спирам това клипче. Колко Аз минути бях беше? до... Аз ти го покажа. Аз бях Донкиса. От мен това видеото не забравяйте. Ако иска да направя още такива поредици, абонирайте се. Може да съм се развил малко или пък не. Като Извън знаете. кадър ще го направи. Да. И аз бях Донкиса. Чакайте, имам изненада. Така хора, аз бях Донкиса. Много ти е странен скин. Знам. Така хора, аз бях Донкиса. Днес снимах това видео. И чао, чао! Вижте как ви махам с ръчичка. Ачо!